Здравейте хора, тук днес играем Players Unknown's Battlegrounds с Доди бомбата, ето го там. За Доди бомбата. Абе, Доди, ти ходи ли е там на бензиностанцията? Не. Абе, Маня. Мисля да изпробваме една стратегия. Ти първи етаж, аз втори. С 27. И какво ще? Скоп по 2. СКС. Тиски оръжие си. А дойде. Какво? Айде в клад. Чи? Добре! Летачи. А, чекай. Ще ходим ли? Няма нищо, няма нищо. Добре. Тук има лодка. Пата още един скол по 4. Още патрони за... СКС? Две UMP-та едно до друго. Та игра е странна днеска. Каска лево 2 има тук, където съм аз. Хубаво, трябва, трябва, трябва. Чакай, аз имам някакво броня. Аз имам лево 2 май. Да. Добре, после се качваме в колата и зитаме. Бата, ако ще жали дропа падна точно е тук до нас. Ако ще жали е там от срещата на улица. Не, виждам го, виждам го. Зами колата и 21. Колата. Ма бързо, защото тук ще дотна, ще дотна лед. Чакай, дигнем малко шум хората да не дойде. Фук. Кой снайпер ми гостей? Ти, ти се намери СКС. И ти се намери. Ай, би си майката, ще убия кой снайпер. Да, бе, да, да, снайпер. Добре. Опа, не греш. Качи се, бързо. Туку. Качва се. Ма не ме бутеш плата! По-бързо, бе! Де как ще отбудам? Някой да отканя целика? Не. Не би трябвало да отбудам. Добре, че се е тук дясно на хълма отгоре. Зад хълма, бързо. Спри тук. Ти вземи тиките. Да. Добре. Хюнис. Това правя. Ще ходя да видя нашите приятели какво правят. С новите снайпер. Да. Това си няма никакъв спомен къде беше. Е, няма ли една кутия някъде? Мисля, че трябва да е там някъде. Ми прече дървец. Ай, тук сме идеално на толкова. А, да виждаме кутията. Аз си нямам никакви идеи откъде ни стреляха. Отгоре от ляво от хълма според мен. А, да, аз ви го бях един. Не това е стена. Колко минути? Няма време още. Не, не, не за време, за посока. Какви минути, бе, градуси? Да, също.
Ние ти бях следграф си си. Някъде 300 норт, някъде 15, 345 до 300. Добре. Да, няма друга къде да било. Другия вариант да било зад нас, ама ние, нали, бяхме там и нямаше хора. Да, да. Мисля, че може от примерно някаква сграда. Примерно от минута. Не знам, никой не виждам там, те според мен си тръгна. Аз имам SKS там, в принцип. Имаш ли по-добро от SKS? Да. После, ако трябва да тръгнем, отиваме към синьо. Добре. Давай. Пътка без шанса. Откин лодка. Аз тъкмо заредих колата. Колата къде е между? А, е тук зад хол. Че, бомбардировката може ли да взриви? Май не. Да, бе, аре, стига, бе. Какво? Виж къде е другия друг. Няма един. Няма кой ме знам. Само да минем да видим дали има по 8 мерни. И човек мора да е. Вот, къде е? Бе, така ли сме прекривам много? Имаш ли добри лъжи? Прав си. Ба си кефа. Какво? Виж кръга. Ние може си висим... Има кола, има кола. Къде? Към посока мост. Скри се. Ей, той пак. Тя на майнаци. Да? Ще му опръм до цера. Пулу, цели го! Аз виж ми тръпа. Концентрирай се върху дропа, ако никой не го... Отиди да вземеш колата. Не, няма да отида за колата. Отиди за колата. Не. Просто отиди за колата. Аз сега го виждам дропа. Никой не отива за него. И къде да служи такова? Ела тука при мен. Той ме аз няма да обрежам този дроп. Добре, стой тука и ме прикрия. Дай ми колата. Кажи ми, гледай дропа и ми казвай какво отворкаме. Ако е прено АВП или нещо, какво ще се оставим, къде ще го вземем? Гледай за хора. Виждаш ли хора? Не. Пусто ли? Не влезем чисто. В града би трябва да има някакъв. 100% има така някакъв. А, ония с колата приближават под посока моста. Но не, скрих се. Добре, дойде, аз си взех снайперчето с скоп по 8. Даже това хубавото снайперче, моето сеш. Ребър, да си чува мистер. Какво? Чува мистер или някъде? Нека се стрелам. Значи, у ние сме на някъде една бензиностанция. Ето, да си. Там си идеално, ето си.
ето ми. Ако ги виждаш ли ги стреля? Да, аз мога да ги оцеля диска. Точно на лесите. Сега ще видя с големия мерк. Не ти скрих там зад някаква... стена. Ето ги, ето ги. Къде е, брат? Ей, там мина един с криса с сградата. Зад бензиностанцията? Да. Между ето и други отрод. Ето ги. Чакай. Деван, си бяхте да презавдил това, иначе това беше хил. Тръгнаха ли? Да, тръгнаха. Не стреля си ли това? Аз имам само 20 патрона, имам взех си такава... Аз имам патрони. 165. Спляха. Спряха? Мисля, спряха? Ей, те са в полето. Не, някакъв мотор отида за друг. Не би. Ето... Дропа, хора. А, да виждам. Легни, легни, легни и не стреля. Легна съм. А не си в зоната. Целих, нали? Не знам на ги. Видяха ли? Ма. А, обаче ако ни дойдат отзад. Стани и тичай, стани и тичай назад. Стрелят ли? Да. Това са оня същите, зали са ми М24. Мани. М24 по... А, МКНК. Бата, аз искам патрони, моя майка. А, какви патрони си трябват? 300 магно. А. Не мога да слушам. Нези идват близо. Тоест, люка чумен. Давай тук при мен. Бати скапаното и яки, бъд. Всека да ме виждате. Ела тука в сянката, дето е сянка. Чакай, виждам ги. Къде? Ей, тук. Координата, брат. Че, от другата посока на хълмаса. Другия е долу. Един е долу. Един още тича там в електричеството. Виждам човек. Къде? Зад хълма има двама в момента. Да, знам. Пази се, аз гледам гърба ти и гледайте натам. Аз имам много патрони в принцип. А за кое оръжие имаш патрони? Кръгът точно там, където ние прокатнахме.
Добре, взимаме колата. Ставай, взимаме колата. Ще пробваме в бункера, ма. Да, просто влезваме в къщите. Сигурно ще се дошли, мама. Колко не се дошли? Е, в тази къща си влезе тук, това е. Остива, да, още се отворим. Стреляш ли те? Някой се опитва да ме стреля. А, да го видях и къде е даже. Някой чупи вратата. Да, по... на хумуса. Имам последен патрон. После ми трябва твоето оръжие. МКТ или СПС? Не, не, не. Съседната къща. Точно срещу нас. Двама. Не, не, не отивай, не отивай. Не отивам? На прозореца, аз ги виждам. Да, аз ги виждам. Ако можеш и не те знаят къде си ги стреля. Да. Влизам вътре. Къде си? Доди. Доди, къде си? Долу съм. И двама са на десна прозорец. Не. Да, виждам. И на десна прозорец. Аз ги наблюдавам. Имаш ли гранати? Не. Имам една фраг граната. Не знам, да слъж. Доди, чакай сега задолу. Проблем е, че има още хора с тия двама. Трябва ми нещо да ми дадеш за хилам сега. Пази си, ето. Ето. Още пикват. Ето, идват и още. Остави ги у нея там. Да си стоят в къщи. Ела при мен нагоре. Затвори тази врата, поне ми. Можеш ли ме нещо твоето оръжие? Кое? СКС. Ето. Малко по-надолу. Махни се, дай надолу! На прозореца могат да ви. Кръга, верно ли при тях, Арстия? При тях? Би. Следващия да. И идват от страната на... Ние сме в този кръг. Да, да, но идват там зад дървецата има двама. За кои дървета? А, задах ли патрони? Аз не. Патрон. Добре. Значи те влезаха в другата къща. Не, в същата къща. Не, едни други влезаха в другата. Лявата къща, от тях са. Лявата, да. Има и в един в дясната. Един има отвънка. Нямах хемата. Влизам вътре. Не знам. По принцип най-вероятно по-що се наложи да скачам от терасата. Аз ще ми е през вратата. Не, през вратата не минаеш, защото там ще е кръга. Са равно половината къща ще ни е, така половината ще ни е. Не, аз в момента съм вътре в кръга. И ще бъда в кръга. И си в къщата? Да, който е вътре в кръга. Да бе, ясно. Цъкни мапа и зуми. На нас ще видиш. Точно.
се бие. Чай, а те ли стрелят или ти? Някакво да... Къде, къде си, къде си? Вътре в къща има един. На долния етаж. Тига ни едно си. Айде! Айде! Найсе! Браво, ма! Уинър, уинър, чикън динър! Чекай! Уинър, уинър, чикън динър! Кво е това? Айде! Браво, бе, Доди! Браво, машина! Найсе! Спомниш си миналата ляка ти казах, че това ще е победа? Да, да, спомням си. Браво, бе! Че това трябва да го скриншот. Скриншот, Нико! О, благодаря ти, Макси. О, за нищо, Доди. Ме някой не пиеш. Това, ако не е Христо здрав, ще съм трамвай. Добре, хора, това беше от този клип. Надявам се, че ви харесало. Дайте палец нагоре и с Доди почваме, продължаваме пак. В смисъл, почваме пак да биеме. Това ни беше първата победа в Думата. И първата победа на Доди Еван. Така че, надявам се да се втремете, нали? Да. И до следващия път. Чао!